Doggy! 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 Run! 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 Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шеро Хекс и както виждате, днес играме Inside и това е някаква игра, която намерих буквално преди малко и ми хареса. Знам, че 2D и на някой от вас може да не им хареса заради това, но не се подвеждайте хора, защото играта изглежда доста интересна. Също да ви кажа, целта нямам идея каква е, но знам само, че трябва да се пазя от хората и от други неща. Трябва да минам препятствия, разни глупости и така. Изобщо играта няма меню, директно почна. Това беше самото начало и мисля, че изглежда доста яко. Може да си я изтеглите от Замунда или ако искате да си я закупите. Аз не съм я закупил, защото... не знам, мисля, че бързо ще свърши... Сега тия трябва да се пазя. Газ! Газ, моето момче! Давай! Освен това, в описанието може да намерите и линкове към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Twitter, Instagram и да ме последвате и там. Така, в Twitter, между другото да ви кажа какво мога да намерите там. Там винаги другият канал, като се качи клип, излиза известие. Пич. Спиваме кучка. Не! Пусти ме! Изнасили ме! Добре, поне почвам от тука. Fuck you, бе! Трябва да изчакам явно още малко. Той ще отиде чак на там. Тай моето момче! Набирай! А така. Usain Bolt. Про. След това трябва да го добутам, нали? Така. Не мога. Да, това как се бута. Знаете ли, че аз дори контролите не знам. Keyboard. Grab с left, с right control. Така. Да, но как да го грабна? Абе, right. Оф, аз защо? Цъкам левия. Ужас. Така. Ууу, яко. Тук те ще ми видят ли? Я да видя само дали има някакви други контроли за всеки случай, иначе има... Не, няма друго. Добре, перкаме така. Май ще ще е по-лесно с джойстик да игра тази игра. Оле, мале! Добре. Мина лекичко. Човека се измори. Мега джъмп! А фак, са не мога скача. Добре, сега какво? Как да мина там? Като не мога скача... What? Jesus! Аха! Малко по-нагоре и веднага виждам този контейнер, който ще ми помогне. Мале, ще ме сгази! А, пасти се! Беше ме сгазил за една бройка. Така. Оу, е. Чувствам се като Тарзан. Не знам дали сте играли играта Тарзан, но тази игра много наподобява. О, ще плуваме. А, не. Потопи се, бе! Потопи се, ще те видят! Доги! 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 Рън! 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 За една бройка ме беше изял! А защо ме преследват? Е, това е като не знаеш историята на играта. Като изобщо не прочетеш преди това. Просто виждаш я, кефите сваляше и така. Клоп, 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 клоп. Тук е твърде тихо. Героя ми започва ли да се изморява или така винаги си пъшка? Защо? Има чувство кола! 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 Рън! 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 Засилвай!
Засилвай! Засилвай! Алелуя! Къс, къс, къс! Е, да, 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 да! Как да избягам от туй, бе, хора? Сетих се. You will never catch me, motherfucker. А така. Трябва малко да внимавам, аз като се паникил съм и не знам какво правя. Проблема е, че тия пичове продължават да ме гонят. Абе, защо ми свети коя е турата? Fuck. Какво стана? Добре. Holy shit. Тази игра се оказа много трудна. Чупи ми въртъра. Абе, врата. Добре, явно там трябва да забавя. Но въпросът е колко трябва да забавя. То спич няма... Ле, фак, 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 фак. Изпуснах си копчето без искам. Така, тука мога да спринтира. Не, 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 газ, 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 газ. Дай, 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 дай. Пак ли догата? You will never catch me! Нагоре, нагоре. Надолу! It's too late. Пръснаха ми канчето вече. Добре, все пак... Мисля, че... Почва да... Бъди жабка, бъди жабка, бъди жабка, плувай, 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 гърби моето момче, давай! Рано ти е да умираш. Чакайте, че да не ме видят случайно. О, умре ли прасета? Уау! Кой пък убива прасета? Дай, брат ми! Можеш! Оле, мале. Пребих се. Сега като се приберу у нас, направо ще ме разбият от бой, защото целия съм мокър. Вижте ме само. Леле! Тука са тия! Тука са илюминатитата! Край! Сега ще ми изнасили илюминати, гледайте само. Сега ще дойде извънземното. Holy crap. Къде се набутах? Как може са толкова високи тия, бе? Тука... Това е Чернобил, няма какво друго да е. Просто ужас. Така. Да, виждаме къща. Сега какво тука да не ме подгонам пак телета? Не, още умрели животи май. Мамо! Ужас! Някой избил всички прасета. Това въже и сляп човек го видя. У, яко! Моя скатерия. Е, тая игра се чиста направена само за Тарзан.
Дай сега как да скоча. Добре. Ръчка. Предполагам, че трябва да я дръпна. Не работи. Ами това? Какво правя? Няма видя. Това трябва да го бутна отгоре. Но как? Въпросът е как? Това не мога да го хвара повече. Което значи, че тя трябва ръчка да я задържа. Но на тук имаме ли нещо? Я да видиме. Това трябваше ли да го правя? Пилеца! И сега какво трябва да ги правят тия пилеца? Ще ме изкълват! Ама сега какво? Нещо не мога да разбера. Трябва да ги смелям ли? Помогнете ми! Аре, пичове! Оле, мале, по покрива ли, бе? Защо тъп пич бяга толкова? В прасетата. Бутнах прасенцето. Горкото то. Сега това трябва да го дърпам ли, бе? Само като видях стена... Смачкаме. Ама за малко. Тука ще затъна. Усещам как ще затъна. Оставям дира това. Тук сега трябва да минам отдолу. Мале, си напълня главата с... Фак. Не мога. Яко! Тая игра има по-чопци от GTA, бе! Се катеря по огради. Защо там го няма това? Там се движи нещо! Ужас! Червей! Ужас, гадост. Уби ме, свиня! Яко! Но и страшно! Газ, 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 газ! Добре, Сана, къде? Не мога натам. Брат, ти това ли трябва да разбиеш, бе? Ти трябва да си бати свинята, за да разбиеш това. Каква е тази химия тука, бе? Умря. Аз се кача на тебе. Да, но какво? Брат. Помоги ми, бе. Сега? Сега трябва да те довлеча. Мхм.
Интересна работа. Фак. Така. Добре, как да докарам? Аха! Яко! Само, че малко трудно да се сетя. И така, хора, мисля до тук да приключвам и... Често казано, но очаквах играта да е толкова яка. Ако искате да гледате още на нея геймплей, харесайте този клип, посетите при коментар и се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Горичах с мен, ще си на следващия клип. Чао!